представяш New England Patriots на New York Giants, които защитават титлата от миналата година. Сега търсим пряко в щатите Иво Чилев, който ще се опита да ни предаде малко от атмосферата, която съпътства това изключително важно събитие, особено за американския континент. Иво, здравей, добър вечер, чуваме ли се? Добър вечер на зрителите на РИМ-ТВ. Добър вечер, Тошко. И така, каква е обстановката часове преди Супербола? Броени часове ни делят от първия съдийски сигнал на 42-я Супербол. От 2 седмици цяла Америка е насочила вниманието си към отборите на Ню Йорк Giants и New England Patriots. Всички си задават въпроса дали Ню Ингланд ще станат едва вторият отбор в историята на Националната футболна лига, който завършва сезона непобеден. Водени от безгрешния Том Брейди, патриотите ще се стремят да затвърдят все по-често налаганото мнение на специалистите, че вече са се превърнали в династия. При успех в финала, Ню Ингланд ще грабне четвъртата си титла за последните 7 сезона, след успехите си през 2001, 2003 и 2004. Макар изчитани за аутсайдери в този двубой, Ню Йорк Giants не трябва да бъдат подценявани поради няколко причини. Великаните отстраниха няколко отбора, считани за фаворити по пътя си към финала, побеждавайки Грин Бей и Далас. Също така в последния кръг на редовния сезон Ню Йорк създаде сериозни главоболия за патриотите, които в крайна сметка измъкнаха инфарктна победа с 38 на 35. Надеждите на великаните се свързват с quarterbacka Илай Менинг, брат на легендарния Пейтън Менинг, който спечели миналогодишния Супербол с Индианаполис Колтс. Ето и няколко куриозни факта за 42-я Супербол. Цената на 30-секунден рекламен клип по време на матча достигна рекордните $2 700 000.